Здравейте хора, вие с канала IM Masters. Сега чакаме едни момчета да дойдат. Като планирам едно много готино видео. Да видите. Съм в движение. Именно планирам видео с трикчета с тротинетки. Чакаме едни момчета. Ой! Ще някакъв камък. Чакаме едни момчета да дойдат. След това съм в движение даже. Чакаме едни момчета да дойдат и започваме. Добре, сега докато чакам момчетата да дойдат, е перфектният момент да харесате видеото и да се абонирате за канала с камбанката и с вас ще се видим направо, когато дойдат момчетата. A few moments later. Здравейте хора, аз съм Иван. Хора, момчетата дойдоха, които ви казах, че ще чакаме. Очевидно. Аз съм Мартина, ако ви интересува. Също така ние си с Марти си имаме канал Футболен Videogames-Ивмар. Абонирайте се за нашия канал. Линк долу в описанието. Както и за Мерт Мастър, който е моя канал. Моя канал Сега този канал е само на нас стримата и в това видео също ще имаме и гости. Сега ще ви го покажем. Ето го нашия гост. Сега ще правим 180-ки, вие вече видяхте Дарян. Браво бе! Сега ще правим бар спин. Хора, докато снимахме този епизод, забравих да направя аутрото. С това аутрото ще го направя сега. И хора, това беше от мен. Това беше клипът. От мен. Чао!